Той има над 60 роли в киното и театъра, спокойно може да бъде наречен цар на импровизациите. Днес при мен е един вдъхновяващ и много обичан от публиката актьор, който оставя следа в българския театър, българското кино и телевизия. Спрете записа. Трябва да направя тона по-вдъхновяващ. Как мислиш, ще изглеждам след тази драматична реч? Импровизирайте. Ще дадеш ябълката, Ламьо. Няма да я дам. Ще я дадеш ти. Слушай, изпълнявай. Сега от сградата ще излезе едно високо момче с папка в ръка. Проследяваш го до офиса му и в 15:00 наклувате там и арестувате всички. Говорен дефект имах. Веднага те изрязват в тогава Витез, сега надпис. Как на 4-тия път влязах, за да се занимаваш с изкуство, най-важното нещо. В театъра е задължително да имаш талант, да можеш. Докато в телевизията може да не си толкова талантлив, но трябва да изглеждаш добре. Най-добрата импровизация. Здравейте и добре дошли в третия епизод на подкаста от Първи дубъл. Днес при мен е един вдъхновяващ и много обичан от публиката актьор, който ставя следа в българския театър, българското кино и телевизия. Днешният епизод кръстих магията на играта, защото тук при мен е Теодор Елмазов, който има невероятна актьорска игра и прекрасни роли във времето. Здравейте, как сте? Добре съм. Чак невероятна игра не бих казал, но така задоволителна в някои отношения. Имате изключително богат опит, както в телевизията, така в, разбира се, на театрална сцена. Много по-богат опит в кино, телевизия, но това мисля, че е първото такова издание, в което участвате като подкаст, така наречено подкаст. Да, не съм участвал, но съм слушал някой подкаст. Ами то е нов вид интервю и съм ви много благодарна, че се съгласихте да бъдете мой гост и сте част днес от това, защото мога да науча изключително много от вас, както аз, така и нашите зрители. Дано да съм полезен. Сигурна съм, че ще бъдете. Да. Първият, може би, и така очаквам въпрос е, помните ли как се запали актьорското майсторство във вас? Кое ви побутна да поемете по този път? За мой голям късмет, аз съм от такова семейство. Майка ми и баща ми бяха музикални. Баща ми свирише на китара, майка ми пееше, двамата правиха много странни дуети в далечното минало. За съжаление не са между нас вече, но специално към театъра искрата запали моята леля и моя свако. Наистина? Да, свако ми беше актьор в драматичния театър във Варна, а моята леля беше актриса в кукления театър. И аз прекарвах целия ден с един от двамата. Първо в кукления театър на разни репетиции и представления детски, след това в драматичния театър на репетиции и вечерни представления. И още денят беше много богат на театър особено. И това неминуемо е оказало влияние. Сигурно, Даже си спомням, че някъде в 4-ти клас имаше съчинение какъв искам да стана. И аз тогава известни колебания, разбира се, защото децата искат да станат много. Да, баща ми пък пътуваше с корабите на морския флот и това също имаше някакво отражение. Искали сте да бъдете моряк? Да, и едното от желанията беше да пътувам с корабите и да обикалям света, а другото беше да се занимавам с театър. Колко хубаво! Вие сте сбъднали мечтата от детското съчинение всъщност? Абсолютно съм я сбъднал. Това съчинение, то всъщност беше нещо като съчинение. Да, няколко изречения, в които искате да изразите желанието. И това беше поставено в една бутилка и заровено в двора на училището. Но не знам дали се е отровили, защото сега, ако я отровят, ще е много любопитно да се види кой какво е мечтал и какво е сбъднал. Много красиви, креативни идеи за това и се надявам и до ден днешен да имат такива инициативи в училищата и да предизвикват децата по такъв начин да мечтаят. Това училище беше недалеч от къщата, в която живеехме във Варна. Казваше се Вапцаров и имаше още една смяна в едно друго училище,
Вапцаров и другото забравя как се казваш. И даже в двора имаш и ерменско училище. Въобще едно такова... Да. Много интересно. Там имаше наблизо кръгова градинка и клуб за парашутисти. Много интересно място. Това влечало ли ви Гръцката някога? махла. Това влечало ли ви някога? Парашутист? Да, с парашутисти. О, скок с парашут никога. Наистина? Не. Всеки обича различни екстремни... Не. Предпочитам да се гмуркам, да плувам. О, това е страшно. Вие сте от морски град, няма как, разбира се. Да. Във въздуха не. Да. Просто даже имам един фрапиращ такъв случай в Барселона, Саграда Фамилия. Аз не съм знаел, че ще имам такъв страх от високо. От височината, да. До тогава не се е проявявал и се качих в тези части, които дострояват. Да, те все още се дострояват. Да, но то така е създадено. Този Гауди е изключителен архитект. За съжаление е загинал нелепо, но той е експериментирал строейки. Да кажем, прави някаква конструкция от въжета, след това обтича с някакъв разтвор, бетон или нещо такова, тя засъхва и той я слага някъде. И пробва. Да, и се получава. И така е замислено всяко следващо поколение да прави своята част. Още и още Да, и сега продължава. Мисля, че почти е завършена, но когато се качих горе, за да мина в тази недостроената част, през един мост, изведнъж усетих, че нещо не е наред. След което имах неблагоразумието, върнах се назад малко и погледнах надолу по едно вито стълбище. Да. То беше направено точно като черупка на Охлюв. Да, той използва те си много тесни, тесните пространства създават такава... Използва форми от природата и случая беше черупка. Да. И изведнъж нещо ме подкоси и след което започнах да се суркам по стените, за да сляза. Тялото говори винаги. Какво е това нещо? За първ път ми се случваше тогава и разбрах, че всъщност имам страх от високо. Да. Тогава се прояви. Проявяло ли се под някаква форма на сцената? Защото на сцената, нали? Да, то няма там. Не, на сцената е различно, защото там си овладян от някакъв образ, от някакво действие. Да, и там е отработено, не може да стане случайно нещо, нали? Да. Освен ако някаква безумна импровизация не се появи и направиш някоя глупост. Но на Саграда Фамилия наистина през колената. Значи не ви е останал чак толкова добър спомен от И тогава си казах, никакви скокове с бънджи, с парашути, такива неща. Има си достатъчно екстремисти. Разбира се. опитват. Всъщност гмуркането също е много екстремно. Искам да кажа. Зависи. Зависи. За мен не. Аз в дълбоки води не мога да плувам по този начин. Примерно, аз имам страх от дълбочините на океана, на морето. Така че... Там има страх от неизвестното по-скоро. Може би. От някакви хищници, които могат да те гризнат отдолу. И след като завършихте във Варна, започнахте работа. И много кратко минах през един самодеен състав на Дом Народен флот. Там първо с Ваком и той водеше една година групата. На следващата година Димитър Еленов, който пък беше дошъл току-що от Бургаския театър и много интересен актьор. С него участвах в едно представление "Света е малък" на Иван Радоев. Да. И така, с това приключи горе-долу. Имаме още едно. Понеже имам един полувиш етап в образованието си. Културно-просветни кадри се казва. Имаше такива институти. В рамките на 3 години ти минаваш абсолютно по пътя, който минава Витис, само че е 3 годишно обучение и е с много малки разлики. Учиш същите предмети. Защо полувиш? Извинявам се, че ви прекъсвам. Такава форма беше. Да. Полувиша форма. Същите неща. Да. Същите предмети, само че вместо 3 години. Да. И се водеше полувиш институт. И съм минал през полувишия, след това през висшето. Да. Всички степени на образованието от това време. Оказала е влияние. Сигурно на лицето. Не ме приемаха. Дълго ли? време. Да, не ме приемаха. Да, имах и вие не се отказахте от... Говорен дефект имах и
Но това се поправя и по време на обучението, по принцип. Ами не, Все веднага пак. те изрязват в тогава Витис, сега надпис. Да. Чуят ли, че имаш някакъв дефект, те отпращат да го Да го... елиминираш, Да. ако е възможно. В моя случай беше възможно. Но вие не сте се отказал. Не. Бях много упорит. 4 пъти. Чак на 4-тия път влязах при Богдан Сърчеджиев. Да. Да. Смятам, че всяко нещо е с причина и сте влезли при точния преподавател, който ви е дал всичко, от което... Ами той ме хареса. Да. Той ми хареса, а и класа беше много интересен. Така беше подбрал. Богдан Сърчеджиев беше, преди да му дадат да вземе клас, беше асистент на Димитрина Гюрова. И той беше с този драматичен опит. Да. След което изведнъж решиха в надвис да направят някаква специалност, която да е по-отворена, да могат актьорите да се подготвят за мюзикали, за... По-обширно. Да, и понеже нямаше такава специалност, му дадаха един куклен клас. И той всъщност започна да води кукли, обаче ги води като за драматичен театър. И там след втората година... Нещо съвсем различно. Да, на втората година настъпи конфликт между тези, които искат да учат кукли и тези, които искат да са актьори за драматичен театър. И там, да се разпадне класа. По този класа. начин сте си взели от всичко. От всичко, да. Аз мога да водя и кукли. Да. Оле, невероятно. Да. Всъщност вие точно поради тази причина и разказвате детски приказки и такъв тип. Не само, просто може би защото мисля, че приказките трябва да се разказват занимателно, забавно и с въображение. Да, за да могат дори децата да разберат скритите замисли, които са в тях. Толкова ярко трябва да е, че и те да бъдат хванати, да слушат, да внимават. Така е. Как ще продължи приказката, ще има ли изненада. Да, и това не е за всеки. Ами не е лесно. Със сигурност. Не е лесно, особено когато трябва вътре да има някакво оживяване на предмети, защото всичко е живо. В театъра и в киното всичко живее. Чашата, бутилката. Разбира се, да. Ти... Да. И ако намериш решението на приказката, начина по който така да я разкажеш, че да бъде интересно, е добре. Театърът е живо изкуство, вие току-що това казахте. Той ли ви държи толкова жизнен? С такъв млад дух? Не, може би въображението. Въображението, защото според мен, за да се занимаваш с изкуство, най-важното нещо е въображението. Какво ти ражда в момента, когато чуеш, видиш или прочетеш нещо, или по какъв начин един текст може да бъде пресътворен, нали? Какво ти внушава и как, освен това, което е заложено в него, можеш да прибавиш и твоето отношение към него или твоите идеи за този текст. И тогава става необикновен. И тогава ти надскачаш автора. Да. В някои случаи обаче, когато автор е жив, е по-сложно. Защото той може да се разсърди и да каже, не, аз не съм имал това в предвид. Да. Аз съм писал съвсем други неща. Не е лесно. Но наистина всеки има поглед на нещата и всеки може да го интерпретира по какъвто за него е добър начин. Понеже сега си говорихме за кандидатстване, нали, за Висшия театрален институт, когато аз кандидатствах и когато ме приеха в годината, в която бях приет, с един и същи разказ кандидатстваха още двама, освен мен. Да, има го това често. Да, и на последния кръг ни накараха един след друг да кажем своята версия. И аз гледах другите и се оказа, че са съвсем различни варианти на... Като моя беше много, много ярък. И отличителен. И съответно избраха вас. Той беше на Радичков един разказ, който е по приказката Тримата брата и Златната ябълка и се казва Не спори сламята. Помните ли част от него? Ами да. Може ли да ми споделите малко? Една нощ в селото... Не, чак сега как почваше. Дайте си време. Забравял съм го. Но... Да, нормално. Добре, тогава импровизирайте. Но една нощ
По улицата на селото се зададе ламята, яхната от 3 братя. Те бяха чевръсти момчета, изключително пъргави, и хванаха ламята още щом реши да им задигне ябълката. Ще дадеш ябълката, Ламьо, Каза решително първия брат. Няма да я дам. Отвърна му ламята. Можеш я дадеш ти и уроче играеш. Каза втория брат. Няма да я дам. Отвърна твърдо ламята. Ще я дадеш ти. Каза третия брат. И така, тримата братя. Много ме развеселихте, наистина невероятно. В крайна сметка, какво се оказва? Тя им е задигнала ябълката, те искат да си я вземат, но тя не им я дава. И така не я получават до края. И минало лятото, минала есента, дошла следващата година и пак. Ще дадеш ябълката, Ламьо! Това е толкова богато на образи, че нормално е да сте се отличавал със сигурност. Не, аз съм го забравил. Той мисля, че по друг начин започваше, но няма значение. Това няма никакво значение. Импровизацията така или иначе ви се отдава много добре и на сцената е необходима понякога. О, да. Това е в някои от случаите е спасение. Абсолютно. Да, защото понякога се получават гафове, стават грешки. Неизбежно е. Да, обърквания или от колегите, или от службите, нещо не вкарват както трябва декор или нещо друго не е на мястото си, или няма някакъв реквизит, който е важен за действието. Изведнъж се оказва, примерно, че ти трябва да направиш един етюд с предмет, който не е зареден. И ти трябва да направиш нещо сходно, да се получи същия ефект. Трябва да намериш този предмет или някакъв подобен. Да. Така че импровизацията спасява от време на време. Абсолютно. А това според вас с опита ли се учи или може не, това е афинитет към работата. Да. Да, има такива актьори, които много обичат да импровизират. Някои импровизират несполучливо. Да, но опитват. Да, опитват и стават големи глупости. Тогава режисьорите много се сърдят. Какви са тия неща, които ви говорите? Какво правите? Имате действия. Всичко е толкова точно, просто, ясно. Къде сте се запътили? Там, където не трябва. Разваляте смисъла. Да, но пък най-важното е да се получава крайният резултат и да ви е забавно на сцената, защото... Юлия Огнянова, например, казваше, че най-добрата импровизация е предварително оговорената. Да, това съм го чувала. Да, защото каквото и да импровизираш, ако не знаеш къде отиваш или къде трябва да стигнеш, може да станат или наистина кога да спреш. Да, и кога да спреш, защото то си има някакъв момент. Да, така е. А понякога стават и някакви изненадващи неща на самата сцена, особено в театъра, тъй като това е живо изкуство и може от някакъв лапсус, да речем, на колега да стане много смешно. Да, разбира се, има такива случаи, в които лапсусът да е толкова безмислен, че да обърка всичко. Нали? Така е, всичко се случва. И измъкването от ситуацията също е импровизация. Да, това е много бърза реакция. Моментална светкавична реакция, даже това се води за връх в майсторството. Да. Ако се умееш да бъдеш толкова ярък и точен, че да избегнеш случаите. Да избегнеш фала. Да. Вие имате много дълъг опит в Народния театър. Да, 28 години. 29 почти. Да, ще да кажа около 30 сезона. Да. Така че, какво ви даде той? Народният театър, това е много интересно място. Когато аз бях студент, там си играеха едни стари представления. И аз даже си бях казал, тук дано не ми се наложи да работя тук. Обаче така се случи, че след не знам колко години... Внимавай какво си пожелаваш. Да, така се случи, че попаднах първо в едно представление. След това се заредиха покани в няколко и ме назначиха чак на втората година. След дълги проби и изпитания. А вие вече усетихте това място, като място, на което бихте искали да продължите? Да, там бяха концентрирани най-добрите творчески сили по това време. Да. Това е 93-та, 94-та до 2006-2007 беше много добре. Даже си бях помислил, че пак да се върнем на съчинението.
Да. Понеже се правеха такива представления, които можеха да пътуват от граница и да участват по фестивали, да се показват в други страни. Да. И си казах, ето, няма нужда да пътуваш с корабите, ти пътуваш с театъра. И с тази професия сбъднах 2 детски мечти. Да, 2 детски мечти в едно, но както навсякъде, това е време, период. Да. Период на възход и после следва период на падение. Да. И мисля, че в момента Народният театър върви надолу. Да, има такива. Да. Так, оп. Да, така. След време пак ще се тръгне нагоре и така. Ами, Те вероятно не знаят тези, които в момента са там, но отстрани. Аз мога да им кажа, защото съм бил там в един от най-хубавите периоди за мене. да. И сега като наблюдавам какви представления се играят, кой участва, кой ги прави, не бих казал, че е добре. Да. Ами, Но ще трябва да изчакат следващият ход на горе. според мен и от тях си зависи всичко. От там... цялата организация, от идеите, които се възлагат. Защото идеята все пак е да се привлекат повече млади зрители, които да има по-модернизирани постановки в новото време, да сме тук сега на място, да има повече интересни неща, които да се гледат. Специално в Народния театър би трябвало спектъра да е много широк. Абсолютно. Да има добри артисти, добри Разбира се. режисьори, най-разнообразна творческа дейност, пиеси за всякакъв вид зрители. Точно така, да. Да. Народен. Да. За народа. Да, за всички. Докато, примерно, сатирата е ясно. Сатирата Това ми защита беше на следващият въпрос. Да. Сега сте към трупата на сатиричния театър. Да, от 2019. Да. И там имате широк спектър от роли. Да. Комедията ли е вашият Ами, трагикомедията. Трагикомедията. Да, трагикомедията. Защото обхваща всички спектри всичко. на живота. Да, по принцип е така. Живота е... Размиваш и изведнъж хоп, правиш нещо, с което ги хващаш за гърлото и става сериозно. После пак, так. Да. Това е смисълът на театъра за мен, защото за всичко, което излиза на сцена, трябва да си вземеш нещо за себе си, което да го използваш в живия живот. Например, тази пиеса Майка Кораж. Да. Там, нали, всичко върви забавно, но се оказва, че действието се развива по време на война, умират хора, нали, става сериозно, но майката губи децата си и така. Да. Но е смешно. Да, така е. Това всъщност е най-сложният жанр, трагикомедията. Много е трудно нещо толкова сериозно да го представиш по забавен начин. Но пък е много по-силно, защото ако намериш начина, по който да го направиш, е много добре. Трагикомедията е предизвикателство за всеки актьор. Да. И се запаметява в зрителите. Да, помнят. Даже има хора, които от време на време, нали, в провинцията се срещнат с някакви хора, които преди не знам колко години са гледали нещо и казват, там аз помня. Много е хубаво това. Да. Хубаво ли ви става, когато така в годините хората помнят с добро вашите роли и вашата игра? Да, приятно е. В телевизията, например, понеже тя прескача, докато театър е малко по-затворено, нищо, че е наживо, то умира след всеки спектакъл, всичко завършва. Тоест, всеки за себе си, всяко представление е единствено. Да. Докато в телевизията нещата се запазват и след време пак могат да бъдат пуснати на екран и хората виждат как е било. Изведнъж се виждаш, да речем, млад. Преди 25-30 години кажеш, това аз ли съм? Но тогава си казваш, леле, сега колко богат опит съм натрупала, тогава съм бил още... Да, бих изиграл нещата по друг начин, много със сигурност. Да, много по-богато. През други очи. Но пък телевизията е нещо... Тя ти дава една популярност, която е полезна за театъра. Много хора ходят на различен тип постановки, разбрали чрез телевизията или видяли някой актьор. Да, и казват, той е много смешен, дай да го видим какво прави в театъра. Да. Всъщност това са една част от промените в десетилетията, които са настъпили с киното и театъра. Да. Вие усещате ли тази разлика?
преди? Ами да, преди беше по-така. Първо не се пътуваше толкова много. Нямаше такива турнета. Сега, особено колегите, които са в момента на телевизионния екран, се възползват от това, тази популярност и я материализират, обикаляйки с не винаги с добри представления. Да, така е. Да. Защото това са съвсем различни неща. В театъра е задължително да имаш талант, да можеш. Докато в телевизията може да не си толкова талантлив, но трябва да изглеждаш добре. Дето казват, камерата много го обича. Тоест, тя ти скрива дефектите. Да, Докато така. има някои хора, които им ги показва. Да, И така. те трябва да играят предимно в комедии. А Да. тези, които камерата ги обичат, могат да се снимат в сериозни неща, в кино, нали, близък план, нали, тогава. Да. А на сцена всичко е тук и сега. Тук и И сега. не можеш да скриеш тези... И за театъра наистина ти трябва талант, такава експресивност, голяма яркост, Да, особено в сатиричния театър. разбира се. Да. Да. Затова и много малко са актьорите, които имат толкова дълги години роли и остават на сцена. Да, дълго време на сцена и на екран Да, никак не е лесно. Не, никак не е лесно, със сигурност. Да можеш да израстваш и да старееш през телевизионния екран и театъра е... И да се променяш според Изключително. времето. Да. Да, и в всяко едно време, след всяка една промяна, защото след 10 на години се усеща разлика. Със Ти сигурност. вече си се променил по някакъв начин. Променят се и ролите, които играеш. Да, и започваш от младежки неща, минаваш през баща, през майка, след това ставаш дядо, баба. Но това чичо. е много хубаво. Това пак е различен тип опит. Така Да, че... да, да. А имате ли роля, която не сте изиграл, а много бихте искали? Може би Дон Кихот. Аз съм участвал в един Дон Участвал Кихот. сте. Да, точно Да. така. Но като... то беше интересно представление на Морфов Да, в Народния. да, точно така. Тъй като съм всъщност- информирана и се обърках, извинявам се за което. Това е първото нещо, което започнах да участвам на сцената на Народния театър. Така ли, наистина? Да, първото представление. За което ви поканиха, да. Да, Морфов ме покани и там играех много роли. Да. Даже водих и една от куклите. Там имаше един Фрестон, който беше 4 метра. Главата му е колкото това. Леле, как се огромно. води това? Ами трудно. Със И там сигурност. с един колега, аз водех ръцете на Фрестон. Изисква се много сила, най-вероятно, за... Да, и сила, и все пак тази сила да можеш да я вложиш в... Образа. да оживиш Да, да, един абсолютно. прът с глава Да. и две ръце. Да. И ние в този епизод играехме такива улични артисти, които отиват на фиеста в Испания и изведнъж пред тях се появява Дон Кихот и в тая кукла той съзира магиосника Фрестон. И започваше една магична сцена, в която, т.е. едната ръка на Фрестон беше почти колкото тялото на Кръстола Фазанов, Интересна. който играеше Дон Кихот. Много интересна И сцена. аз започнах да го подхвърлям така с ръцете, защото аз водех ръцете. След което, като свършеше този магичен епизод с една такава фантастична музика, нали? В неговата представа, това какво вижда той, изкачахме ние долу с колегата, Извън който куклата. държеше кола в главата. Казах, кой е той? Кой е този? Какъв е той? Идиот! Ето това да се създаде на сцена е много по-трудно, отколкото да се създаде на екран. В киното вече с ефекти, с допълнителни... И в киното е възможно. Да, то е възможно, Тери но искам Гилиан, да кажа, че е например. много по-трудно да се създаде наживо, на сцена, по този начин и затова се получава и много по-магично. На Тери Гилиам, например, имаше такъв момент в неговия вариант на Дон Кихот. И там имаше такова с Да, улични артисти, с кукли. да. Пак стигаме до фантазията, до въображението. Най-важното нещо. Въображението, Да, точно така. Какво ще измислиш? И то непрекъснато се обогатява. А Да. вие чрез какво обогатявате своето въображение? Гледам, наблюдавам, търся, чета. Взимате ли си от наблюденията Живота най-вече. персонажи, които Да. прилагате на Някой сцена? върви много странно, примерно. И Да. кажеш, Интересно. каква интересна походка. Този защо така върви? Разсъждавам. Да. Нещо е станало, като е бил млад, нещо се е контузил или пък някакви заболявания са настъпили или просто така си ходи. Да. Дали И има всякакви. запаметявате този образ. Тън, влиза в турбата
И в един момент нещо се прави и ти кажеш, абе, тая походка аз защо да не я включа в... Почвате да ровите в торбата Так. и И откривате. това са този набор от наблюдения, който трябва задължително да има актьора, да е много наблюдателен, да вижда, да запаметява. Тази фотографска памет му помага. Да, това е първата стъпка към актьорското майсторство, етюдите, наблюденията, действията. Ти трябва да си изключително отворен към ситуациите света. също. Нещо се случва, ти присъстваш на някаква ситуация, някакъв скандал. Запомняш кой какъв е, как реагира, така. След което това нещо се обогатява, нали? То не може да бъде използвано едно към едно. Да. Минава през тебе, твоят темперамент го обогатява, твоите възможности, твоята физика. Да. Но при мен винаги е било отвън навътре. През физиката отивам към психофизиката. Да. Тоест към смисъла, към съдържанието през физиката. Физически. Как ходи един човек или един персонаж, един герой. Те са свързани абсолютно. Как гледа, как реагира. И като търсиш комедийното, нали, реакцията малко се преекспонира, засилва се и става различно. Става твое. Все едно, че ти си го родил, ти си го създал. Да. Ами, то преминало през теб, всъщност ти го пресъздаваш. Да, твоя почерк. Да, точно така. Казахте фотографска памет, а имате ли интерес към фотографията? Да. Обичате ли да снимате? Към това, което може да се запечата на мига. Тоест, не обичам да обогатявам после с разни програми това, което съм заснел, а искам да го хвана така, както е било, в мига, в който е било уловено. Даже сега имах скоро един леко изненадващ случай. Аз съм на първия етаж и пред терасата има едно пространство с дървета, птички, летят най-различни и аз тък му започна да се оправя времето. И викам, две сойки правят гнездо. Так. Извадих фотоапарата, имам такъв за далечни кадри, на големи разстояния да снима перфектно. Един Никон и тънк, заснех сойките. След малко един кълвач мина. За късмет. Каца на дървото на 10 на метра пред мене и аз го лових и него. Улавяте мига. Да. Клъвна няколко пъти и излетя и след малко гледам на 20 метра, на нещо като полянка, един кос. Как са се събрали всички? Да, няколко вида. Аз очаквах, че понеже край нас там има сойки. Мислих, че даже някоя сойка ще прилети, но не. И един кос, както си такова, изведнъж тънк. Сокол. Как така? Да, и го лови. Аз докато го снимам става това. Нали, так изведнъж тънк сокола. Това е подарък от природата. И го изяде. Просто е абсолютно невъзможно всичко това за секунди да се случи пред очите на обектива. Това са в рамките на 2-3 минути става всичко това. Да. Докато снимаш. Чак, тънк. Да. И вие станахте свидетел на нещо такова наистина неповторимо. Убийство. Като казахте за запаметяване на мига, имам една изненада за вас. Така. Това е моментен фотоапарат, който изкарва снимките на мига. Да. Така че бих искала да запаметя момента. Добре. Тъй като и вие също обичате да имаме едно общо представление, в което вие участвате ние допълнително. Обичате да запаметявате момента. Да, сега аз бих искала да запаметя този момент с вас. Момент. И ще ви я подаря. Ето сега тя излиза от ето тук. Трябва да изчакаме 5-10 минутки да се отсвети. Няма да я топим във водата? Няма да я топим, не. Просто трябва да стои на тъмно. Едно време фотографията беше една трудоемка дейност. Снимаше се на лента. Не е имало толкова възможности, както сега. Избираш филм с съответната чувствителност, фоточувствителност. Снимаш, след това отиваш, промиваш филма. След като филма е промит, с един фотоувеличител минава, избираш кадъра на хартия, фотоувеличителя пуска лъчите, минава през хартията, след което хартията минава през един фиксаж, нали, разтворител. След това я слагаш, тя съхне
Минава времето, като разбереш. Какъв процес? Да, като разбереш какво си заснел Кой е на снимката и да, какво... и изведнъж виждаш, че си заснел някакви... няма фокус, няма Нищо това. общо с това, което Да. си искал да заснимеш. Сега дигиталната фотография в това отношение първо е страхотно бърза. Ти виждаш веднага какво си направил. Да, абсолютно. Можеш да го коригираш, можеш да повториш, докато тогава беше невъзможно. Да. Но пък имаше някакъв чар в това. Фотографията беше черно-бяла, по-късно се появиха и цветните филми. Да. Те пък изискваха друг начин на обработка и фиксиране и така нататък. Много бързо се развива времето Да, с тези нови да. технологии. Мислите Това е ли, добре. че те влияят положително или съм- негативно? Сега казах, това е добре и отговорихте на въпроса ми. Да, аз много харесвам иновациите във всяка една област. И при автомобилостроенето, и въобще науката, химията, физиката в нашия живот. Да. Това е нашето бъдеще. Даже ми се струва, че има голяма доза загубени знания. И... Когато не сме имали тези предоставени възможности? Или? Не, примерно съм чел за Тесла, че той е улавил статичното електричество в пространството и с него е захранвал улични лампи. Тоест статичното електричество. И чак сега, колко години, сега дали да. умишлено или случайно е унищожено това, Да. защото това, представяш ли си? Първо, ще имаш едно осветление навън, за което няма да плащаш. Да, То точно е така. нещо, което съществува заедно с въздуха и с водата. Така нареченото погубено знание през пожара в Александрийската библиотека, там много неща са отишли. Да. Някой Ватикана е прибрала в библиотеката и ние даже не знаем за тях. Със сигурност има и доста още неща, които не знаем. Ето, ние си мислим, че електрическите автомобили са от сега, а то се оказва, че много отдавна, даже Тесла има такъв автомобил, електрически. Преди повече от век. Представяш си? Не, това И няма. този застой, който е според мен умишлен, И аз така си вместо мисля. човечеството да се развива и да върви напред и да използва тези знания, а има и неща, които още не са открити. Да, ти А са първа ги предстои. имали нашите предци. Да, ти Добре, първа аз не мога да си предстои. обясня как, например, прабългарския календар е най-точният в света. Да. Те какви познания са имали за астрологията, за звездите, за тяхното движение, за космоса, да направят такъв точен календар. Тогава не са имали нито такава информация, нито такъв набор от... Но явно са умеели по някакъв начин да извличат информация от заобикалящия ги свят. който бил доста Да. скъден. Така си мислим. Да, възможно може, да не е бил. възможно е, да, всъщност да, точно Да. така. М, Все пак, мислите ли, че дигитализацията на абсолютно всичко, социалните мрежи, тези доста сега. тип иновации пречат на културата да се развива, смисъл, защото остава на по-заден план? Сега, да кажем, тези социални мрежи, Ами да, в защото, един момент защото това е всеки добре. вече има, Да, в друг момент не. да, Кой попада в тези мрежи, кой за какво ги използва, защото има мошенници, разбира се. които продават фалшиви стоки или плащаш за нещо, което не получаваш. Да. Случвало ми се 2 пъти. О, много неприятно. Да. И след като разбереш как си излъган, повече не го правиш. Проба грешка. Да. Има и хора, които според мен получават един ефир, който не могат да използват и започват да заблуждават обществото или подават фалшива информация, така наречената пропаганда, без основание. Да, много е лесно вече всеки един от нас, който реши да публикува нещо и да се заяви по някакъв начин в социалните мрежи, това да го направи и не знаеш какви са намерения, истинските му намерения всъщност. Да, и всичко може да бъде фалшифицирано. Точно Сега така. с IT интелекта. Да. Последното, което видях, което е леко шокиращо,
нова програма за самотници, които могат да си говорят 24 часа в денонощието За да не са с самотни. програмата. Да. И една случая, нали, защото моя профил е мъжки, една красив аватар, който ме приканва да си кача програмата и да почнем да разговаряме. Да. Аз нямам нужда да разговарям с Ама нещо, което го няма. и забравяме някакси за истинския Виртуалната. човешки разговор, за Да. нали, истинската реална комуникация, която е най-ценна за мен. Ето, затова аз много уважавам театъра, защото именно чрез Именно. него, това живо изкуство, ще продължим да въздействаме на публиката, ще можем да им показваме слабостите, да ги критикуваме, Точно да ги така. получаваме. Както Да. казва ЮНЕСКО, получавайки ги и да ги забавляваме. Много хубаво казано, наистина. Да. А какво ще отправите към младите актьори, към хората, които са тръгнали по този път, тъй като вашият е много дълъг? Дано и още да продължи. О, със сигурност, пожелавам ви. Да, би ги посъветвал да не се отказват, да мислят, да търсят себе си, да търсят нови форми на изява. Да, в никакъв случай да не се предават, защото много лесно е, нали? Тази професия изисква изцяло да се отдадеш. Много. То затова и семействата в тази професия страдат. Има много разводи, много раздели. Затова може би е и хубаво да са интимните, да са в един бранш, да са театрали или кинодийци, за да могат да работят едно и също нещо, от едно и също нещо да се вълнуват, да споделят. Точно такива са моите наблюдения, че много актьори всъщност стават двойки в живота, тъй като просто те разбират и съвпадат Сякаш е неизбежно. да, с техните графици. Просто някакси човек, който не е актьор, не може да... Да, ти ще му пречиш. Да, Той в ще един иска момент. тази близост с тебе, ще иска да си до него, а пък ти няма да можеш, защото си на снимки, на репетиция, непрекъснато те няма. Да. И само такъв, който прави същото, би те разбрал, нали? Би ти влязъл в положението. Но ако и двамата са толкова заети, би ли оставал свободно време всъщност? Това е много трудно и зависи от характерите също. Със сигурност. Трябва напасване и компромиси от двете страни, разбира Да. се. Взаимното съществуване без компромис е невъзможно. Така е. Без отстъпки, без това приемане. Ако ти твърдо държиш на нещата, Да. трябва да има... А има ли някакъв баланс, в който дори при такова натоварено ежедневие професията да не влияе на личния живот? Може би, за да си толкова Пак отдаден... индивидуално, Да, защото има хора, на които не им влияе. но най-вероятно не са толкова отдадени в професията, защото това да се задържиш, аз пак казвам, много рядко и трудно е това да се задържиш на екран толкова дълги години. Означава, че си лишил нещо от себе си. Лишил си твоите близки. Да, Децата, да. съпругата или съпругът, родителите си. Аз с моите родителите, баща ми не успя да ме гледа. Много рано си отиде. Майка ми мисля, че имаше само единствен път. После и тя започна да не проявява интерес. Само по телевизията, ако нещо. Да. Поне по телевизията можеше. Децата, докато растат, особено, нали, без родител, как ти трябва Много да важна формираш... е фигурата на родителя. Да, като да формираш човека, който си създал. И теб, като те няма непрекъснато, е неприятно. Да. Единия поема ангажимента на другия. И след това се обръщаш и казваш, аз можех повече. Много съм изморен. Знаеш ли да... Айде навънка. Да. И Но... ти не можеш да си на 100% отдаден, дори във времето, което прекарвате, защото имате нужда от почивка нормално. Трябва да се съчетават нещата. Да. Трябва да... Дори това време, в което си с децата си, например, трябва да го направиш забавно, да им е интересно, нали? И пълноценно. По този начин ти се зареждаш. Почивка на море, на планина. Да. Остава ли ви време за почивка? Остава, да. Всичко, Всъщност, ако се планира, да. ако се планира добре, сега да видим плановете това лято дали ще се случат. Организацията в тази професия е много, много важна. Като цяло в живота на всеки един човек, но лично тези ангажименти, които актьорите имат,
По тези географски ширини организацията винаги куца. Винаги, да. Винаги има нещо, което не е направено. Винаги има нещо, което ама ще защо изскочи, така? Ами ето така. Да. Но ако се планира добре, А как виждате бъдещето на театъра и киното и телевизията в България? Ами- Защото казахте по тези географски ширини. театъра ще продължи да се развива. Това е неизбежно. Българският зрител обича театъра. Да, така. Залите са пълни. Всички. Това много Да, ме не радва. само в София, и в провинцията. Да. Киното напоследък е във възход. Не знам какви са точно причините, но примерно сега на София Филм Фест, последното издание, 12 нови български филма Имаше имаха изключително премиери. Така е. Да. 12. Да. Това не се е случило много години. Да. Някои от тях наистина са хубави. Точно Не съм това ще гледал да казвам, всички. че аз също, но точно това ще да казвам, че нали, хората пробват, но въпреки това е хубаво, че има инициативата за повече и повече Да, направата. кандидатстват, мъчат се Да, доколкото могат, доколкото им стигат силите. Някои от проектите са успешни обаче. така е. И финансово дори. Да. Не съм гледал Гунди, ще го гледам. Ами, да, гледайте го. Вие като професионалист може да си кажете мнението след като го гледате. Аз съм го гледал този футболист. Да, Аз футболиста. познавам и живота му, Да. даже някои от събитията, фаталните и така нататък съм бил... Да. Има много мнения, но много успешен стана филма и на мен лично ми харесва как е пресъздадено онова време, тъй като аз не съм живяла по това време и ми беше много интересно и ми хареса начинът, по който е пресъздадено. Ето, например, в киното задължително организацията трябва да е перфектна. Да. Иначе нищо не можеш да направиш. Да, ти можеш да загубиш един снимачен ден от неправилна организация. Да, а това е финанси. Много ценно, разбира се. Ти кандидатстваш за някакви средства и така ги губиш. Да. И крайният резултат винаги е... Предварително подготвен, идеално трябва да си, да знаеш всеки ден какво снимаш, къде, как, защо. И така. А как се готвите за роля? Къде? В киното? Ами то е много, Телевизията? много различно, но нека говорим за театър. За театър. Ами, всичко проистича от текста. Да. Научаваш максимално много за автора, за това произведение, което ще правите, кога е създадено, защо, какви са причините за неговото създаване. След това за твоя персонаж започваш да събираш информация. Да кажем, ако е Шекспир, костюма, какви костюми. Започваш да се зареждаш с такива филми, правени по темата. Четеш за Шекспир, разни неща, теории. Последният филм на Кенет Брана за Шекспир много ми допадна. Не съм го гледала. Всичко е истина, се казва. 2018, мисля, или 19 излезе. И там Кенет Брана е направил филм по всички тези мъгливи моменти от биографията на Шекспир. Кой е той? Там съмненията дали не са няколко човека, дали не Да, е аз съм ги хомосексуален. Нали? Да. Всички тия неща. Такова приятно оправдание е намерил. Перфектен филм. Да. Много е важно наистина да си информиран за това, което ще правиш, защото и Да. разбираш това, което е искал да пресъздаде автора, по какъв начин, в кое време Да. и как ти най-добре е да пресъздадеш ролята. И след като натрупаш тази информация за автора и за произведението и за твоя персонаж, като започнат репетициите на маса, започваш да откриваш и други неща. Нали, четейки, И слушайки слушайки колеги. колегите, т.е. другите образи, какво казват за твоя герой, нали? Започваш да събираш тази информация и за да изградиш този образ, за да отговориш на това, което те казват. И след което някакви хрумвания, ако се появят по време на мизансценирането, поставянето на действието, физическото действие, реквизита и костюма, ако ти дават някакви допълнителни възможности да направиш по-богат опит, по-интересен. И така. Много труден процес. И... Процесът не е никак труден, ако знаеш какво правиш и какво търсиш. Да, така Си е. устремен от една идея. Така е, но изисква изключително Да. богата информация. Но има моменти, в които, примерно, не си наясно. Не знаеш, затруднявате нещо. Какво искал да каже? Енигматични някакви моменти. Примерно, той затова абсурда е толкова труден, защото целта на тези, които правят абсурдни пиеси, е да разберат защо това се казва, защо
този се държи така. Какво точно казва? Защото той казва едно, а пък се разбира съвсем друго. Какво се крие под колко думите? пласта има и на къде ти ще го поведеш и дали няма да отидеш в друга посока и да измениш на автора. Не? Той, да кажем, е мислил нещо пък. А режисьорите помагат ли за това разбиране? Или ти сам трябва да стигнеш до Не, отговорите? зависи. Колкото по-добър е режисьорът, толкова по-добре. Да. Защото ако той се умява да ти обясни какво иска да направи, е по-лесен път. Ако той не знае, започваш и ти да се луташ, за да отговориш на неговите търсения и става... И не можеш да съградиш образа, който трябва да изиграеш. Ти правиш нещо, но... Да, но не е но не е това, което трябва, да, нали? И не става и не можеш да разбереш защо. Затова режисьорът трябва да е наясно какво прави. И колкото по-добър е той е по-наясно. Да. Има такива велики режисьори, като примерно Струа, Робърт Струа. Той беше поканен в Народния театър и направи 12-та нощ. Наистина? Да, 12-та нощ. Дойде, гледа представление, почти целият репертуар на Народния театър изгледа, за да си събере състав. Бяха го поканали дори на някакви други представления извън Народния театър. Ходи да гледа в Сфумато, насам. Там накрая събра една трупа от хора, която според неговото решение щеше да му свърши работа. И се получи един много интересен спектакъл. Мисхишвили беше сценограф. И то се получило доста интересно. Да, той тогава по това време работеше в Ню-Йоркската опера. Гия Канчели беше композитор. Гия Канчели, друг луд известен грузинец, който имаше даже фестивал в Брюксел, джаз фестивал. Много интересна група. Струа. Кога се играло това? Преди години, доста години. Да, за това питам, тъй като... 2001. 2001. Преди твоето раждане. Точно по време на моето раждане. Да, 2001, мисля, че или 2002, или 2006, не си спомням вече точно кога, но Струа обясняваше всичко с анекдоти. Като иска нещо да ти покаже, не ти го показва, но време показваше, защото той е много интересен. Такъв едричък, такъв. Но обясненията му бяха през различни анекдоти. Много интересен Хубав подход. Да. Беше забавно. Много е хубаво, че вие може да ми разкажете тези неща, тъй като очевидно аз дори не съм това е живяла в това време. Да, и просто е страхотно, защото няма откъде друга да аз да науча. Аз и нашите зрители. И това е начинът, по който можем да се обогатим. Дълги години, например, представленията не се записваха. Да. Първо, защото е много трудно да запишеш живия театър. Така е. Как да хванеш всяко фигурираш, как да го конструираш, как да направиш кадрите така, че да не се изгуби това живото, тези реакции. Истинското. И нямаше и подходяща техника дълго време. Да. Първите записи бяха нещо ужасяващо. И гледаш един запис и кажеш, по-добре това да не се играе. Нали? Получаваш друго усещане докато си в театралната зала, възприятието е едно. Разбира се, емоцията, с която си взимаш от сцената и с която си тръгваш, е коренно различно от това да гледаш запис. Да. И напоследък обаче се появиха възможности технически, които хващат много добре. От няколко места, от различна близост и далечина, с много добро качество. Това подтиква и хората, извинявам се, че ви прекъсвам, това подтиква и хората, когато видят един такъв запис, да искат да отидат да усетят емоцията и на живо. И тук идва рекламата, да помогне на това живо изкуство с кратки клипчета, които да запалят интерес. Да. И колкото е по-добър рекламният отдел на един театър, толкова по-добре за самия театър, защото това ще привлича през телевизии, през някакви такива рекламни къси показвания на някакви части от различни произведения, ще запалват интерес зрителски. Това е бъдещето. Да. Предстоим да станем свидетели на виртуалния театър. Не знам дали съм готова. Войни. Не знам дали съм готова наистина. В хола ти ще се движат някакви персонажи. 3D. Ще участваш в
Малко е плашещо това, не знам, аз съм си традиционалист и някакси... Защо? Това ще е интересно. Роботиката също. Ние с Не съм готова, не знам, аз някакси хем съм Къци младото Вапцаров поколение. от известно време обмисляме едно представление, което трябва да направим с секс-робот. Да. Как така? Една много такава налудничава Това е идея. ексклузивно. Да, такава налудничава идея. За сега все още обмисляме, но виждам, че започнаха да ни изпреварват, защото се появяват някакви такива неща, като сериали с роботи. Да, така е. Измислици има в тази област. Страхотно е тази програма, където можеш да си говориш с нея виртуално. 24 часа, ако си сам. Аз съм на мнението, че като дойде една идея в един човек, той трябва колкото се може по-бързо да я реализира, защото... Ма тази е трудна. Да. Тази е трудна. И ще има една девойка, която ще бъде робота, която ще му помогне на този неудачник, който ще играе аз, който ще Ама е то вече загазил е страшно. измислено. То трябва вече да... Да, ама трябва да се напише. Да. Който ще има финансови затруднения, ще го търсят разни бандити, тя ще го спаси, тя ще умее. Не издавайте повече, за да може да гледаме. А режисурата някога интересувала ли ви е? Мислили ли сте в тази насока? Мисля, че закъснях. Интересуваме, разбира се, за мен никога но не е късно. сега първа да уча. Да. Тези преподаватели, които в момента учат, те са по-малки от мене. С по-малки възможности дори, бих казал. С по-малък опит. Те ли ще ме учат как да режисирам? Аз имам виждания отдавна изградени. И това малко ме смущава да отида да... Разбира се, има преподаватели, които... и някои от колегите, които започнаха такъв преход от актьори към режисьори. Наблюдавам, че и при тях не е много добре работата, защото тези, които са учили режисура преди време, някак се не приемат тези, които са били актьори. Този актьор сега ще ми бъде режисьор. А то наистина има някакво отражение. Когато си бил актьор... Според мен има връзка, въпреки че са различни неща. Да, когато си бил актьор, според мен би следвало да умееш много по-бързо да обясняваш и да изискваш. Защото знаеш процесите от двете страни. Да, ти си бил и така, и така. Да. Но забелязвам, че в повечето от предложенията, които правя, докато сътворяваме някакви спектакли, помагат на режисьорите. Да. Защото предложенията са такива, които създават цялостна картина, цялостен образ, идеи, които стимулират в тях намеренията, желанията, асоциативно ги подхранваш. Да. И това помага за цялостта. Да, помага на тях дори да им се изясни. Да. Даже понякога можеш, ако твоите измислици са толкова ярки, може да, внушавайки на режисьора, можеш да му попречиш. Защото той, ако няма такова виждане, и почва да се обърква. Да. Аз имам един приятел, който той е много, много интересен човек, занимава се с режисура, мисля, че има голямо бъдеще, но той не може да се занимава с няколко неща едновременно. Той е конкретно прави една пиеса и той е в пиесата. А аз някак си се занимавам с много неща едновременно. Цялостно. Костюм, реквизит, текст, външен вид, всичко. Това е научено и придобито от актьорската игра. Не, защото те се дразнят. Примерно сценографите се дразнят, ако ти почваш да им правиш предложения за костюми и за такива неща. Да. Но ти, ако си достатъчно гъвкав и като китайска капка изискваш, аз искам да има тук джоб, защото този джоб така. И те разбират в един момент, че наистина трябва да има джоб, в който да сложиш това, което да извадиш в еди какъв си момент и да направиш еди какво си и така. Да. Което ще помогне за еди какъв си текст да излезе по-ярко и така. И така улеснявате процеса и на вас ви е по-удобно, ускоряваш го. Да. Да няма лутане, какво ще правим сега с тая пиеса. Да. Този герой толкова ми е... Не знам какво, нищо не мога да ти кажа за него. Аз не знам какъв да е. Как да не знаеш? Ти си режисьор, ти си дошъл. Ти трябва да знаеш повече от актьорите. Да. С толкова много истории на сцена и толкова много роли, бихте ли написали книга? Аз, между другото, по едно време се бях засилил.
Наистина! Да. Бях се засилил, защото съм свидетел на много интересни и забавни истории по време на правенето на разни пиеси, на снимането на разни програми, телевизионни, за някои роли в киното. И покрай него, и покрай театъра. Обаче, после някак си се изтеглих, дръпнах се, защото видях, че то Куцукьорово и Сакато пише книги. Да, така е. Това със сигурност. И аз с какво бих могъл да бъда интересен? Може би точно с тези неща, които само аз съм видял. И съм видял по един смешен и забавен начин. Събрал съм за сега 10 на 15 неща. Страхотно. И ще продължа в мига, в който престана да съм толкова активен. Защото изисква време, изисква обмислене, а и някои спомени избледняха. Така, так му ще си ги припомните. Да. Няма как да избледнете, си вътре във вас. Просто дадени ситуации могат да ги изкарат. Да, защото те са изживяни и ще излезе веднага. Човешката памет е много интересно място. Да. И винаги можете какво да разбира се, да размислиш. Всичко се помни, някои неща са уж забравени, да. Преди години се бях запознал с един страхотен образ, който е работил при военните, биооръжия. И той ми каза няколко начина, с които бих могъл да прескоча психодрами, психопроблеми, да кажем нещо да тормози страшно. Това е много интересно. Да. И също така ми беше подсказал начини, по които можеш да възкресиш някакви спомени, да запомниш много неща, голям текст. Това ли ви помага? Не. За текстовете. Моят метод за текстовете е през физическите действия. Да, вие казахте. Нещо върви, взимаш една чаша, която изисква някакъв конкретен текст и той излиза. Да. Тоест, физическото действие изважда един голям абзац за нещо, за смисъла на живота, за водата, която изтича и така нататък. Това е много хубава връзка. Да. Правиш, сядаш и като седнеш, хоп, излиза някакъв текст, който е свързан с това действие. Да. Или пък погледнеш някого, той нещо направи, или ти го обидиш, той ти удари шамар и от шамара тръгва друг текст, който... Да. Физическото действие изважда, т.е. такива трикови неща си правиш, които да ти помогнат да научиш 40-50 страници текст. Това е невероятен съвет, наистина, защото аз още разграничавам двете неща, така че ще го пробвам и ще го използвам. Не е лесно. И другото нещо е повторението. Със сигурност. И тази фотографска памет, за която вече говорихме. Да. Да помниш страницата, как изглежда, какво си написал, нали, кой какво. Това е моят най-голям или фотографска памет, или някакви неща, които да вадят пасажите и отделните картини, или повторението. Някои хора запомнят чрез слушане, но да имаш фотографска памет наистина е голямо. Някой казва, че и чрез писане може. Да. Пишеш това, което трябва да научиш. Доста пъти ще трябва да го повториш написано. Да. Ако пък е сложно, пишеш, повтаряш за всеки човек различно усилие трябва. Да. Последният ми въпрос. Много ми е приятно да си говорим наистина и мога до утре да ви питам всякакви неща, защото много интересни теми можете да подхванете. Изключително ерудиран, интелигентен човек сте и можете да говорите за всичко. Но последният ми въпрос е извън сцената, извън камерата, какъв е Тео Елмазов в истинския живот? Опитва се да бъде забавен, да спортува и да контактува с приятни хора. Защото средата е изключително важна. Много, тя ни изгражда. Това, с което си заобиколен, това те формира. Абсолютно. Да. Така е. Значи, като изкочиш от семейството, където е тази среда, нали, началната, първата, нали, казват, че на всеки 7 години ти си в следващия етап. Да. И като изкочиш, трябва да се заобграждаш с такива хора. Положителни. А това има връзка. Да се занимаваш с светлата част на нещата, светлата част от живота, забавните неща, интересните, смислените. И колкото са повече, толкова по-добре за тебе. Даже физически, понеже тялото и съзнанието са свързани.
И каквото подаваш на съзнанието, то връща към тялото това нещо. Да. Ако ти го зареждаш непрекъснато с разни смешни, весели истории, това е и в тялото. Ти си жизнен, забавен, бърз, такъв гъвкав. Това е от заобикалящата ни среда. С Да. каквито хора се обикаляме. Ние сме отражение на... Ти формираш средата. Да. Ти избираш хората. Да, така е. Не трябва да се заобикаляш с такива мрачни, тежки характери, които само някакви драми, нещо. Особено след натоварено ежедневие и толкова забързан начин на живот, това е... Комедии. Да. Забавни неща, весели неща. Да. Къде можем да ви гледаме? В Сатиричния театър. Заповядайте в Сатиричния театър. Заповядайте. Да. Сега правим една пиеса в сатирата, която ще бъде дипломна работа на Явор Борисов. Прекрасно. Която е на Новица Савич, сръбски драматург, и е абсурдна. Невероятно. И да видим какво ще излезе. И там персонажите говорят едни зловещи неща, обаче забавно. Да видим как ще стане, какво ще се получи. Много се вълнувам. И една друга пиеса, пак този сезон явно ми е сръбски, на Бранислав Нучиш, с една друга група, външна, народен представител. Стончо Токпакчиев, Георги Кадурин е режисьор, Искра Радева участва, Теменуга Первазова. Ще бъде интересно. Да, и Ивайло, който в Подприкритие играеше, и той е вътре един адвокат. Да видим какво ще се получи. Много хубаво. Ще очакваме, наистина. Нямам търпение и аз, тъй като особено за абсурдната пиеса в сатиричния театър със сигурност ще бъде интересно. Дано да направим както трябва, защото е много сложна. Трудна за работа. Хубаво да си поставяме предизвикателства. Да. Те ни изграждат. Това си е предизвикателство, наистина. Да. Пожелавам и за режисьора, и за актьори. За режисьора със сигурност също. Да. Пожелавам ви много успех. Благодаря и аз на подкаста. Благодаря много, че бяхте мой гост. Наистина означава много за мен. Взех си изключително много. Сигурна съм, че всеки един, който гледа този епизод, ще си вземе също. Дано да е така.